Опитайте това, ако искате такава коса. В миналото ми бюти видео ви споделих, че търся щадящ шампуан, който да е подходящ както за чувствителния ми скалп, така и да прави косата ми красива и бляскава. Обещах да ви покажа ефекта на продуктите за коса на луксозната марка Мокош, която привлече вниманието ми с това, че съдържа напълно натурални масла Прилича и малко на продукти. скраб, като пилинг на скалпа, което е страхотно. Ето я балсам маската за фина и гладка коса с мокиня. И тя ми е много важна. Трябва да се среша безпрепятствено. Нямам чувство за сърбеж или дразнене на скалпа и косата ми е лека и мека. Искам да видя дали ще постигна блясък след като оформя кадриците. Във вчерашните ми сторита в акцент Мокош ви обещах да ви взема код за отстъпка, ако съм доволна от резултат. А вие как мислите? Резултатът е страхотен, нали? От Мокош много се зарадваха, че имам положителен резултат след употреба на техния продукт.